Мой гост е Гюнер Тахир, лидер на НДПС. Господин Тахир, много интересен, зрителите го видяха преди няколко дни, този отказ от дневен ред на Генка Шикерова и на Миролюба Бенатова, където и Хан Андай. Кой е точно той? Каза нещо интересно. Аз Илхан Андай го познавам от много време. Мога да кажа, че така долу-горе е ориентиран към ДПС по принцип. Сега напоследък гледам, както Делян Пеевски стана председател, той обявява бъдещите новини. Тоест 24 часа преди да се появи новината в сайта на ДПС, Илхан Андай вече го обявява в неговия регионален сайт в Кърджали или в Смолен. Сега, той каза нещо много интересно, което предлагам да го видим, за да коментирате. ГЕРБ, за съжаление, в нито един от тези избори и ДПС се дънеше, нали, в предишни вотове, но ГЕРБ никога не си изпълни нормата. Бизнесмени финансират, транспортни фирми. Да. Но определено са доволни хорицата, защото 40 лева са си 40 лева или 50 лева 50 лева на база тая скъпотия в момента, която е, и усещането, че в една посока си на авант е мотивиращо така. Хорицата 40-50 лева са... Но по-важното е, ГЕРБ не си изпълни нормата. Има ли напрежение между Борисов и Пеевски? По принцип, това е малко интересна ситуация, нали, кой на кого е поставял норми. Норми имаше в соцвреме, когато ходехме по бригади. Ако гледаме резултата, нали, ясно, че ДПС увеличиха с 11 мандата, а ГЕРБ дръпнаха назад с един мандат. Може би имало някаква договорка между Пеевски и Бойко Борисов, кой колко мандата трябва да вземе, за да направят мнозинство. Не случайно, например, ако не се лъжа днес, Бойко Борисов споменава, че ако получи, получи по-силна подкрепа и има 80 депутата, то тогава, нали, ще съставя правителство, имайки предвид и около 40, да кажем, на ДПС. Но ето, че понякога сметките излизат криви и според мен техните излязаха такива. На кого? На Пеевски и на Борисов? И на Пеевски и на Борисов. Това ли им беше сметката? Да свалят правителството, да се явят на избори и да имат мнозинство? Те бяха започнали още преди местните избори да бият по ПП, като до някъде така гледаха ДБ да ги удрят по-малко, защото смятаха, че евентуално биха могли да разцепят тая коалиция. И ако е необходимо, примерно, необходимо още е подкрепа, нали, евентуално ДБ, нали, че биха ги подкрепили, но им излязаха криви сметките, колкото, нали, видяхме във времето. И оттам излизат, нали, техните проблеми. Аз, например, за разлика от много хора, които занимават с политика, не съм такъв голям оптимист, че те ще могат да съставят правителство. Особено, нали, с първия мандат, защото колкото и независим вече депутати да има, колкото величие да са една партия, която, нали, трудно може да наречем такава, защото, нали, наистина не знаем програмата, наистина не знаем целите, не е някаква стройна организация и така нататък, но такова напазаруване на депутати, казано грубо, дори да го има, то не би могло да продължи повече от 5-6 месеца. Защото ако сега ти ги пазаруваш за определена цена, след това ще дойде друг, който ще ги напазарува на двойна цена. А има ли кой? И ще стане като това, което разправя Илхан Андай за 40 лева с 40 лева, така като не го разсъждават, между другото, много хора из Родопите, и аз това не го виждам за първи път. Тоест, това е разсъждават прагматично и дори не ги е срам това да го кажат официално. Кой може да дойде след Борисов и Пеевски да напазарува? Като казахте. Например, да се обединят така, както сега в момента някои парламентарни партии предлагат, да се обединят всички останали, защото те правят 125. Ако
оставим на страна първата и втората партия ГЕРБ и ДПС, другите са 125, може пък някой да успее да ги събере на едно място. Е, това е идеята на Възраждане. На да, това е тяхна идея, но те около Възраждане едва ли ще се съберат, но може една от другите партии. Може и БСП да поеме такава роля, примерно казвам. За ППДБ още нали, не мога да кажа, тъй като те категорично се казват, че ще бъдат опозиция. Има ли някакъв вътрешен, да го наречем, преврат или чистка в ДПС? Нали, видяхте Фирис Хюсменова, която наистина тя беше сочена като едно от обещаващите млади лица в ДПС с блестящо бъдеще. Сега беше принудена, казват, да подаде оставка. В интерес на истината, още преди време, мисля, че във вашето студио бях предсказвал, че че Делян Пеевски ще взриви ДПС отвътре. В момента това е в ход. И то в реален ход. Защо? Защото, ако примерно погледнем какво се случи през последните няколко дена, т.е. от началото на тая седмица, първо случай с Фирис Хюсменова. Тя може би в момента е човека, който има най-богат опит в общинската и държавна власт, както и в законодателната дейност. Защо казвам така? Защото тя е бивш общински съветник в Силистра, заместник кмет на тази община, заместник областен управител на Силистра, след това замести Неждет Молдов и беше министър без портфел по времето на царя, след което оглави листата на ДПС за Европарламента, т.е. три мандата беше евродепутат и, както знаете, миналия мандат беше заместник-председател на Народното събрание. И аз не случайно, мисля, че пак във вашето студио, споменах, че не беше резонно изявлението на почетния председател Ахмед Доган да бъде четено от Искра Михайлова. Сега ще ви кажа защо. Защото Искра Михайлова към негов момент не беше в ръководството на тая партия. Докато Фирис Хюсменова беше повече, може би, от 12 години член на оперативното бюро и към негов момент беше зам-председател на Народното събрание. От една страна. От друга страна, всеки непредубеден възрител, нали, му е ясно, че едно е да чете едно слово една библиотекарка като Искра Михайлова, друго е да прочете това слово жена завършила френска филология като Фирис Хюсменова. Мисля, че просто няма нужда от сравнение. Тя е възпитаничка и на френската езикова гимназия във Варна. Изобщо има... Тогава каква е тази чистка? Ами... И тя има ли някаква връзка с това, което става като отношение между ДПС и ГЕРБ? Друг план? Не толкова по отношение на взаимоотношенията между ГЕРБ и ДПС, колкото вътрешно партийни взаимоотношения в самата партия, защото това, че Фирис Хюсменов посочва като причина да се подаде оставката слаби резултат във Варненска област, не е сериозно. Защо не е сериозно? Защото на предишните избори, преди една година, те имат 5,97% във Варна, сега имат 5,84%. Ако някой искаше да поеме отговорност, тогава Фирис Хюсменов защо влезе в Народното събрание? Да беше се отказала още в самото начало. Освен това, не водача на листата толкова, колкото самата областна структура на партията има вина за един или друг резултат. Тогава какво става в ДПС сега? Според мен в момента, макар че никой няма да го каже официално от тяхна страна, върви една чистка на хората на предишния председател Карадай, респективно на Доган. Тоест, Пеевски чисти хора на Доган. Защо казвам това? Защото аз се позаинтересувах как е подала Фирис Хюсменова своята оставка. Дали това е само нейно лично решение или е била при почетния председател, за да му сподели своите намерения. Разбрах, че е била. И след като Доган не е могъл да я спре, това означава, че Доган почва да губи контрола в партията. Сега обаче, при втората оставка, вече на Айсел Руфат, която в момента е заместник-председател на тая партия, която е депутатка от Шумен, беше и областен председател на Шумен до преди два дена,
Както разбрахме, те изключват от парламентарната група, но тя остава депутат. Това означава, че на нея е необходим имунитет за разлика от Фризи Хюсменова. Тоест, при нея явно, че има и други проблеми. Но Асел Руфат, според мен, щеше да се подаде оставката, ако беше получила така зелена светлина от Ахмед Доган. Какво казвате, господин Тахир? Че Доган почти вече не управлява партията? Сега ще кажа още нещо, което няма как да го проверя, но по моя информация от днеска Доган няма и държавна охрана. А той защо имаше? Мнозина се питаха. Това, ако се окаже истина, според мен вече това наистина ще означава началото на края на Доган. Защо имаше Ахмед Доган охрана толкова много години? Това са 34 години. Аз имам само едно обяснение. По този начин определени структури на държавата държаха под контрол Ахмед Доган 34 години. А той, понеже и друг път съм му казвал, че е комплексиран човек още от 10-те си години, той може би се представяше това, че те охранява 24 часа, че това е нещо много хубаво. Сега да не споменавам името на един бивш главен мюфтият, който ми казваше: Гюнери, аз предпочитам да ходя свободно на пазара Иван Вазов в София, да си купи домати и краставици, да си побъбря с търговците, но Доган не може да отиде до туалетна без да има охрана. Това има и друго измерение. Това са близо 2 милиона и половина пари на данъкоплатците в България, които се дават за охраната на Доган. Но този, който то охранява, той те следи. И разполага с цялата информация за теб. Това е изключително интересно, което казвате. И знаете ли, спомням се, че бившият председател на ДПС, когато му свалиха охраната, той отиде в турското посолство. Точно така. Лютви Местан. Но Доган едва ли ще може да отиде и там. това е разликата. Нека да не забравим и друго. Кой беше му казал тогава, че трябва да се подава оставката? Говоря за Лютви Местан. И кой реално му смъкна охраната? Е, кой? Беше Пеевски. Пеевски, който към него момент нямаше никакви функции нито в държавата, нито в партията ДПС. И когато Лютви Местан беше се обърнал към президента, към него момент Росен Плевнелиев, той си нямаше хабер. Тоест, Делян Пеевски към него момент, мисля, че това беше края на 2015 година, беше успял да му смъкне охраната, защото преди това го е предупредил и му дал 24 часа да се подаде оставката. Вие хвърлихте бомба тази вечер. Да. Не знаете, че ще бъдете цитиран навсякъде, че Гюнер Тахир има информация, че е свалена охраната. Това означава, че Пеевски взема цялата власт в ДПС. Как ще я използва? Трудно ми е да предвидя, но според мен ще стане това, което предвидих пред няколко месеца. Този човек, имам чувство, че е роден да разрушава. Всичко след него е на принципа и след мен е, нали, потоп. Защото може като име да не е знаете, но разбрах, че от няколко дена и съпругата на другия зампредседател на ДПС, Джейхан Ибрямов, който е депутат пореден мандат от Търговище, а имате предвид, че това е бившата секретарка на Ахмед Доган, много, много близка. Ахмед Доган им кумува на сватбата, тя също е била отстранена. Което означава, че Пеевски в момента действа безконтролно в ДПС. По никакъв начин Чакъров не може да му противодейства. Той е абсолютно пасивен. И другата новина е, че в края на тая седмица елита на ДПС ще се събере в Велинград и там вече не знам нали точно какво ще се случи, но явно, че Пеевски ще се опита да ги сплаши, защото моята информация е, че в момента цари една паника в тяхната парламентарна група, особено новите депутати на ДПС се чудели по какъв безболезен начин да се върнат обратно у дома. Имате преди родните им места? Да, да. Тоест, как да напуснат парламентарната група, но нали, да не пострадат. До такава степен в момента е положението в Движението за права и свободи. И най-интересното е друго. Те, ако имаха шанс да направят правителство с ГЕРБ,
И едва ли Делян Пиевски сега ще да си позволи да се саморазправя с определени хора в групата? Кой може да му противостои? В момента не виждам кой. Аз поне не виждам кой. Това може ли да бъде Пирова победа за Пеевски? Тя по принцип Пирова победа е не само за Пеевски и за ДПС, но и за ГЕРБ. Нали, това, че те са първа и втора партия и в крайна сметка не могат да направят правителство. Според мен няма да могат. Нито с първия, нито с втори, нито с третия мандат. Отиваме на избори според вас? Със сигурност, да. Отиваме. Резултатите? Резултатите, според мен, ако българският народ все пак е решил да сложи край на едно управление съвместно, защото независимо, че до сега не бяха официални партньори, Делян Пеевски и Бойко Борисов не се партнират от вчера, нито от миналата година. Преди се партнираха неофициално, сега се партнират официално. Кой кого държи и кой с кого трябва да се съобразява, аз това не мога да го знам. Те двамата знаят най-добре, но при всички положения нещата вътре в ДПС не отиват на хубаво, на добро. Тоест казвате, че българският народ, ако иска да прекъсне тази връзка, трябва, на предстоящите избори. Трябва да гласува за други партии извън тези двете.